Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в последният епизод от историята на Human Fall Flat. Преди да започнем, искам да ми кажете дали поредицата ви е харесала и ако е така, да счупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът MIHEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG, а вие не се притеснявайте, защото ще продължим с играта, само че с нива правени от хората. А сега, приятно гледане! Готови ли сте да превземем това кралство или къща или каквото е там? Уху! Някой се закачи на дървото! Така, мисля, че тази кутия трябва да влезе ето тук. Никъде не трябва да влиза тази кутия. Шшшш! Крадец, това се хваща отдолу, моето момче. Ето така се повдига. Айде да ви, давай. Кой ме е хванал за кръка? Пусти ме, бе! Товар! Кой има, бе? Виж тебе, Боже Господи, ние какво има горе? Братва. Трябва ни братвата! Наказан си. Чакай. Кутията може... Стой. Качването не е от тука. Дай кутията тук. Чакай, монстър! Набери се! Набирам се, ама ти си чуфлек! Стой. Давай, Васе. Мазам те хванал за тъпата глава. Шупа тъпа, бе. Чакай! Давай, изправи! Абе, изправи ти, бе! Дърпаш и ми щупиш врата, бе! Ето! Ока, супер. Кой има там? Аз съм вашият господар! Давай! Сега ще ни прибие. Удри! Араде! Абе, аз чупи кутията, прой да... Чакай. Прой да разбиеш кутията. Бегай! Я, чакай, ще пробвам да поема един... Не. Прой се да ме удариш. Чакай. Еле, тук. Давай. Дай, ще убиваме монстъра. А така, на обратно сега се котива, точно така. Срещу още. Какво направи ти ми отрязал ход? Срещу още, точно така. Ти си сина. Абе, уцели ме главата, стига ме мъчи. Турбо прав... Абе, мале колко сме сляпи, Турбо го видя, докато ние се занимаваме с глупости. Ох, пусни ме! Пусни ме! Няма да ме хвърляш, пусни ме! Абаре ми навете ме. А, Турбо ни отвори! Йес! Хванете дъските да направим мост. Айде. Дъски. Ей та, тука. Така. Чакай! Крадеца! Пази се, пада! Чакай, пази се, бе. Дръж той дърво. Така. А то хубаво пада, ама. Имам идея, стойте, не го пипайте. Стой. Такава се. А не, аз отивам. Стой. Не ми говорите! Нека един да мине, аз държа. Айде. Аз държа от тази страна. Ей така. Направи нещо полезно, бе, кърде. Готов! Държа. Папа. Айде, крадец си замина. Видях крадец. Давай, Турбо. Айде. Турбо, падах! Мали! Чакай, пусти го. Прецакайте крадеца, Не. О, тук има някаква машина, виж! Някаква машина! Това е печка, влизам вътре. Така! Ще ти изгорим жив. Хора, активирах нещо. Къде си? Виж, с това нещо активирах. О, това ще ни трябва да запалим печката, но трябва да съберем въглените преди това. Чакай! Ей, на тук има мина! Земи факлата и лава в мината. Добре, тук имаме вагонетка. Така. Само че тази вагонетка е заклещена. Мога ли да вляза навътре? Няма флита. Бутайте. Има камъни пред нея. Добре, минах. Ще разкарам камъни. Аз съм като гущер, така. Опаля. Почти изчистих пътя, секунда. Чакай. Ето, готово. Оправихме го. Още малко. Браво, нарел сте. Добре, дърпайте. Стойте сега, пуснете ме. Така. Издърпай хубаво. Внимателно сега. Абе, гледай как си остави факлата на земята. Пази се, аз ще я дърпам. Стой, искам да скача в нея. Давай, блъскай. Васе, абе, махни факлата, крец. Давай. Минавам. Ма трябва да я пуснеш, ти да я дърпаш. Тя няма да тръгне сама, виж. Васето е тежа, абе, Васето... Сре на клас не ви бутам. Не, трудно стои. Разкараме, много съм дебел. Окей, взехте двата въглена, давайте. Да. Въглен. Пет лева вход! Не! Ей!
Гадо, бе! Падане, ти митница! Падане, ти митница, бе! Така... Петля в почва. И след като го задействаме... Турбо изгоря. Опа, стана някакъв сейф. Печен монстр. Може би трябва да сложим камък, защото има отливка, виж. Стой, стой, виж, виж. Виж, тук има енвил. Охо, да, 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 да. Трябва да го претопиме, трябва да го претопиме. Да? Да, сложете го отгоре, дайте. Защото, защото ние направихме го в момента. Ще вляза и аз да се претопа, за да има нещо уникално в него. Ние ще... Стигаме, ще развалиш метала, бе. Ставка, ало, Васил. Айде, изчезвай, изчезвай. Само да ви кажа, че това анвил няма да влезе тука. Васе, Васе, пусни! Ами ето, пуснал съм, не може да влезе, аз ви казвам. Да го натъпче едно хубаво. Някой отиде ли на другата страна да види какво има натам? Абе, вижте, че пасна почти идеално, бе. Бе, не, бе, това. Не, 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 не. Трябва да създадем ключ от инвила, може би. Ето, бе, вижте, тука. Оп, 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 оп. Чакай. Опара насам. Още насам. Тук има въглища. И някакъв сейф. Да, още ни трябва. Още въглища ни трябва. Хали? Или не? Да. Чакайте! Това въглища ли са или някакви други камъни? Не мога да разбера. Не, чакай, не знам. Чай бе, монстър, какво направи? Забори го с мен. Това за какво служи? Къде отивам? Какво направих? Човек, заклещих се, някой да ми помогне! Турбо монстъре, крадец! Човек, помогнете ми! Крадец! Чакай! Седя заклещен само на главата си, погледни ме, пуснал съм си ръцете, а, паднах. Чакай, виж, нагоре има още! Да, на тук е пътя по принцип. Ние с крадеца паднахме. Има една елхичка, за която трябва да скочим, ама не можем. Да, да, много е гадна, аз там паднах. Добре, ще се опитам да я стигна. Добре. Айде, монстъри, ти си. Ето тази елхава се. И какво, не можеш да фанеш елхичката ли? Не, много е хлъзгава. Ти лут ли си? Аз го минах от първия път, окей. Okay. Тук има някакъв часовник. Ама аз падам, бе. Така... Метален ли е? Ми, той по-скоро ще ми послужи за... Е, това! Така! Стой, не падай, геройче, я да огледам хубаво. Добре. Нищо интересно насам. Трябва да се изправя ръцете обаче нагоре. И да се набера по възможност. Чакайте. Така, засилвам се. Ето било лесно. Опирам се. Сега на къде? Не знам. Чакай, чакай, чакай. Ето насам. Така. Мале, монстър! Ти лут ли си? Хайде, рипсо. Прави, бе? Така. Опала. Аз съм почти най-отгоре. Чай, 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 чай. С дупето на... Не, мале, човек, как се гъзих? Въй, аз съм почти най-отгоре на кулата. Човек! Гледката е невероятна от тук. Аз съм горе, при часовника. Ай! Така, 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 така. Какво трябва да направя? Добре! Има камбана! Чайте! Точно камбаната трябва да я претопиме. Стой! Аха. Не! По-скоро! Значи по-скоро нещото вътре в камбаната, дето бие камбаната. Как се викаше? Окей, езичето, нали, което. Чакай, не пивай, не пивай, не пивай, не пивай нищо. Гери сега, гери, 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 гери. Надявам се. Аре бе, завърти се. Готово! Падна, ето го! Крадец, взели го! Ето го! Така, аз, мое, не смей да го пипнеш, не смей да го пипнеш. 3 часа го въртя този часовник. 3 часа го въртя. Пусни, пусни, пусни! И гот, пръсна, мое. И с това нещо ще направим ключа. Крадец, пусня, ще го сложа, аз си го взех. Така, добре. Ху. Хайде сега. С силата на това нещо. Себе си.
заедно с мен. Нека влезем в печката и да направим ключът към успеха. Претърсете всичко, въглен липсва. Мощ не достига. Ето тук елате. Да. Елате сега покъде този камък. Стой. Опа. Охо. Ето го, ето го парченцето. Това въглен ли е? Не, това не е въглен. Това не е въглен. Какво е? Я пазете се, пазете се, пазете се, с него ще се чупиме. Да, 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 браво. Давай, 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 давай. Какви животни сме, сейф? Сериозно ли? Охо, количка, поза мене. Не, чакай, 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 чакай! Не, спри, спри, спри. Край потегли. Човек! Иска да се подложа, бе. Паднах! С Богом. Аз съм тук вече, така. А, така ли? Аз си мисля, че... Но тук трябва да минем, за да намерим последното нещо. Така. Това се върти, върти. То се върти, обаче... А... Не бе монстре. Той го мина по бързия начин. Чакай, аз мисля, че това с една ръка ще бъде по-лесно, да. Това с една ръка ще бъде по-лесно. Ето така. Опара, готово. Айде сега и натам. Така. О, всъщност не е по-лесно. С две е много по-добре. Преминах го. Така. Я да видим сега какво имаме насам. Турбо, не, иска да се хвана за тебе. А. Браво, монстре. Имаме огромна къща, имаме и асансьор. Два... Волта нещо, трябва някаква батерия. Аха, зареждаш нещо. Аз намерих още една батерия. Трябват ни две батерии. Ама... Две батерии ни трябва. Да, да. Добре, Турбо, вземи ти едната. А тук трябва да сложим, за да чарджваме батерии. Това трябва да го поместя по някакъв начин. Добре, разкарах я тази дъска. Супер. Каква е тази батерия, бе? Виж аз какво малко нещо нося. Турбо! Пусни. Аз ще я мушна, аз ще я мушна. Правилно, правилно ще гръмне. Правилно, да, знам. Разкарай се. Така. Така, нека да е чарджна. Другото е някаква солоница. Добре, предната чарджна. Готово! Вкаране, зареждай. Давай, зарежда се, зарежда се, зарежда се. Губи се. Добре, зарежда се. Аз и Турбо пак не можем да го таковаме. Давай, давай, давай. Още... Мисля, че се зареди. Мисля, че се зареди. Стой. Така, а, нека... Що, тук, готово, тя... готово, готово, заредене, добре, заредене. Добре. Сега дай батерията насам. Идваме. Трябва да я сложим, може би, в... А? Не, не, е там. А, да, да. Но, но ще ни трябва още една батерия. Къде намерихте тази? Къде е втората батерия? Я бутона. Не, бутона нищо не върши, трябва да се сложи батерията. Дали няма една да стигне? Не, няма да стигне. Ето, мушка е. Има две батерии. Внимателно, крадец, махни се от тук. Така, готово, тази е сложена. Аз ще го слагам. Наистина, тука няма. Ей, там е! Видях я, видях я, видях я! Ето я! Така. Добре, преди я съм. Видях я горе, да. Къде сте, бе? Защо паднах? Айде, готови сме. Къде сте, бе? Горе. Мале... Кога се качихте? Добре. Със скачане, със скачане. Внимай полиритета. Помниш ли тоная машина, дето е взривих? Това, чакай тя му дата страна. Вас, Турбо, пускай. Пускай ми главата! Добре, вкарана е. Турбо! Зареждайте. Готово, штракна. Така. Готови сме. Уху! Аз ще си взема пъстъкленица на кръвец. Ох, тос пък. Не, човек! Ти носят. Удри по главата. Не, бе. Уди, не от тук, не, не, къде се пипи, има не, си, не, не, има не, си, не, има не, си, не, пипа, бутон, бутон, ще те бутна с стъкленица. Има си дистанционно управление, изчакайте всички да се качим. А! Не, изчакайте ни! Какво стана? Тъхни бутона за надолу. Аз държа батерията обаче. Бутона за нагоре е цъкнат, а, Турбо, ти ли го правиш? Турбо! Нищо не цъква. Изключете го! Изключете го! Ето, изключено е, изключено е. Се качи се просто. Вътре съм, вътре съм. Вдигайте. Монстър, пусни ме. Не. Пъдете ме за качичка. Защо страхлите? Сигурен си. Сигурен съм. Тръгна! Мале, какво правите, бе? Така. Добре, горе сме. Уху! Сега сме наляво. Давайте нагоре. Опаля.
Айде ме, кой по-бързо се катери. Не, крадец! Изкарам я къл, ай. Гадняр. Така. Хора, аз съм предимението. Добре дошли в новият ми дом. Опа, и паднаха някакви букуци тука. Те ще ми трябва, това са кабели. Вземете кабели, пак ще трябва. Дай ми синьото, дай ми синьото. Аз червено, защото ми е любимият цвят. Еее, имам повече червено. Чай турбо, а тука си. Дай ми синьото. Пустана бе. Пусти ми червеното бе. Ох! Дай синьото бе. Разби ми главата. Я съм го бе. Маймуна такава. И магнит. Добре. Давайте. Кралец, махни се да го мучна. Айде. Там. Знам за вас. Така. Карвам от тази страна. Хайде бе. Отзад ли трябва да го вържам? Не. Готово, штрак. А какво е това? Трябва да направим магнита да работи и после трябва да го вземем явно. Окей, okay, интересно. Виж! Виж! Ей, това! Чакайте, гледайте! Ако преместа машината, гледайте как го дърпа! Гледайте какво прави, люля го! Ето! Добре, готово! Сложих го да работи. Така, сега излизаме навън. Да, аз имам по-добра идея. Ама, виж, тук има някакви стълбички. Изчакай. Айде! Хелло! Опа! Издърпай ме, монстре! Опа! Айде! Едната ми ръка обаче е долу. Добре. Айде! Така, хванах се! Йес! Пусти ле! Пусти та глава! Айде, мале, какви чудовища сме само. Ще си избием. Само аз съм чудовище тук. Така. Чакайте, отворете вратата. Абе, остави вратата, направихме сейф. Тук има друга врата. Монстър ела! Напред. Трябва едната първо, само едната първо. Давай, отваряй една. Не става. Той е заключен, добре, качи се на мъжен. Ще го включим после. Давай. Ого, Франкенштайн ли се прави тука? Какво се случва? Това пътига, бе. Това май трябва да вземем. Трябва две батерийки пак. Да, две батерии трябва да вземем. Добре. Две батерии още. Вижте, Франкенштайн! Да! Къде? Човек! Еха! Вей! Чакай, стой! Бимо шамари! Оп, това е вкарано. Ай, сега ще вземе надолу. Турбо, не питай какво прави. Не! Чао! Ще вляза ли? Не. Не успя. Не, мога отгоре. Обаче ни трябва още един кабел. Да, ние май слизаме в момента за него. Не знам на къде слизаме. Виждаш ли асансьора, където беше? Да, ама съм се стъкнал вътре в. Къде си стъкнал? Чай, аз се качвам за турбо. Турбо, къде си? Но аз съм горе, на практика. Нямате до асансьора. Чай да отворим вратата, за по-лесно. Оп, готово. Така отворена е. Хора, елате при нас. Идваме. Давай, турбо. Виждам ви. Така. Окей, там обаче е само единия кабел. Тук имаме нещо, по което можем да се хлъзнем. Така. Трубо, това трябва да го задвижим. Ей, това там, да, това въртиш, давай. Браво. Така, давай, робчо. Върти. Причим на магаре. Така, слизам надолу. Къде са батериите? Ето, това батерия ли? Да, намерих една батерия. Добре, аз ще я намеря, бери, вече я намерихме, гад. Не лъжи. Пусти, моя е. Трябва да прекараме всичко наведнъж, за да не се бавим 100 пъти. Да, отивам. Крецо, взимай другата батерия. Аз взимам кабела. Вземете кабел, батерия и това и тубо ще ни предвижи. А къде беше пътя? Или пък няма. Ето насам. Асансьор е горе. Чакай, влез батерия. Добре, готово, вътре моята. Кабела. Дай го. Добре, Туро, върти, бързо! Не, стойте, изчакайте, бе! Стой, бе! Що не мога да скача? Не, качи се, исках да го... Чуйте ми се закача! Ей, стойте! Не, батерията! Дръжте батериите! Така, добре, хванахме ги. Давай, Туро, давай.
Дай! Дай! Върти! Върти! Турбо! Тръмничко ли ви е там? Тръмничко ли ви е? Турбо! Човек ще паднеш, и не мога да направим нищо после. Турбо, имаме много важна работа, бързо. Давай, Турбо. Познайте кой пръст ви показвам. Турбо! Ще метна батериите и няма и ще лефтна. Кой пръст ти показвам, монстъре? Едно. Кой две. Пръст? А на тая ръка кой три. Пръст? Не! Не! Монстъре! Стигаме, монстъре. Зей двете! Мятам кабела, сервер. Монстъре, кой пръст ти показвам? Кръдец, не му давай да би макал. Не! Не! Не, дръж го. Чакай, стой, продължавам да въртам. Рикабела, добре. Ох. Не! Ако не ти турбо, аз пръката! Как ме обърпава връв? Моя не съл, тук е гащите, ще ми свалиш. Не бе. Ох, стой, изпуснах я. Добре, готово. Бързо към асансьора. Ела тук, гадно шимпанзе, примат. Ела тук. Ще ти направя малки маймунки. Видите, сега се отивам към асансьора да поля фланг. Чакай, крадете се голки дири. Стой. Момчета, ние отиваме да съживиме Франкенштайн. Така, оставам ви кабела, батериите са загоре. Трябва ги заредим. Кабела, кой се? Турбо, вземи кабела. Вкарвам както никой не съм вкарвал. Е, готов, почти стана. Пусни ми ръката, бе, не е нужно да ми я държиш. Кръде си ми си е вкарал като хората. Айде, вече, ще си... Ето, моята влезе. Бате, все едно гледам на арталец. А, така, Турбо, давай! Слушай ли кабела? Искам аз да активирам ръчката. Няма да ги обръщаш. Искаме... Ама аз ще направя едно друго. Искаме да го съживим, не да го убием. Не. Опа. Тати, това ти ли си? Не работи така. Жигна ли го тока? Става нещо! Ооо, с Богом Франкенштайн! Какво стана, бе? Айде, с Богом! GG! Марси за тях с него. Това беше! Сериозно ли? Изи! Я да се хванеме дружно. Взех си бъто! Аз взех си бъто в RPG монстра! Искам съ за мен! Искам съ! Ето го се, ето го! Чакай! Не, това е... Аз го взех! Взех си съто, yes! Чакай, виж, каква любовна стена! Ела тук е любов моя! Въздуха го хванах! Титаник. Насе, къде си, бе? Правиме въздушен... скрадец. Гейде! Жули! Човек с крадеца ще ни се роди в рапче. Се годи един джет. Има ли място за още един? Стойте, не! Монстър, хвали ни! Въздушна тройка! Е, такова нещо никъде не сте виждали. Мале, колко бързо падаме, като сме тримата. Мале, аз накрая се притесних Франкенштайн да не вземе да се съживи, да ни избие. Той пък взе, че гръмна на някъде си. Надявам се клипът да ви харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!